Здравейте! Аз съм Димитър Александров, кандидат за народен представител от Шумен. По професия съм икономист. Хората ме познават като изпълнителен директор на една от най-успешните компании в Шумен. Като ваш народен представител ще работя за превръщането на региона в привлекателна туристическа дестинация. ГЕРБ е единствената възможност България да се превърне в нормална държава. Като представител от парламентарната група на ГЕРБ ще се боря за създаване на по-добри условия за развитие на малкия и средния бизнес в България. Моето семейство знае, че никога няма да ги предам. Можете да ми вярвате и вие.